ти да си седиш в женската енергия, да си женствена към мъжа, а други жени да вършат домакинската работа. Има много леко, тънко сгрешено нещо в тази концепция. То би предполагал, че другите жени, които ще вършат тази работа, не трябва да са женствени. Или кои По са принцип има, то затова цвета е пъстър, защото има жени, които искат да работят, и има жени, които не искат да работят. Тези жени, които са, нали, както ние ги наричаме феминистки, искат сами да се издържат или нямат възможността и качествата да издържат такъв мъж, нормално е да имат някаква работа. Аз също съм работила и съм работила като сервитьорка. Ама феминистките ли ще се грижат за дома ти? Защото аз не мисля, че са те. Да, както казах и аз, преди да стигна до момента, в който в момента мога да си позволя да не работя, защото това аз да не работя не зависи само от мъжа. Аз имам спестявания, имам си доходи от различни места и това колело аз съм си го завъртяла. И в момента аз мога да си позволя да имам тези изисквания и мога да стоя известно време без мъж, докато се появи човека, който ще покрие моите изисквания. Докато жена по принцип, която е отчаяна, не може да си го позволи това нещо. Значи сме съгласни, че за да има жени като тебе с изцяло женствена енергия, е задължително да има жени, които трябва да свършат домакинската работа на тези семейства, нали? Иначе няма как да за това света е пъстър, да, абсолютно. Да. Както има и богати мъже, има и небогати мъже, както има и силни мъже и слаби мъже. Тоест, когато вдъхновяваме, трябва да вдъхновяваме само част от жените, не всички. Моето послание всъщност може да стигне до много малко жени, за съжаление. Много малко жени са на прага, както съм била аз преди години, в който имат нужда някой да ги побутне и да им даде сила, че да, това е правилното. И те са примерно в пика на кариерното си развитие и въпреки това в личния си живот не се чувстват добре и те знаят, че нещо не е наред, защото постоянно привличат лентяи, които не могат да свържат двата края. И това нещо е един кръговрат, който продължава и продължава и продължава. Моето послание е насочено към определен тип и определен малък процент жени.